Вече шеста поредна година ние провеждаме тази кампания Национален ден на природните паркове в България. И целта е да съберем всички приятели на дивата природа на България в 11-те природни парка, заедно да почистваме, да поддържаме туристическата инфраструктура и други неща, които водят до това тези места да бъдат по-чисти, по-поддържани и по-красиви. 11-те природни парка опазват най-хубавата и ценна природа на България, но са разположени в повечето случаи близо до големите градове, така че се радват на голяма популярност и посещение. 10 милиона човекодни се отчитат годишно посещение в тези 11 места, т.е. те са много натоварени с посетители, което разбира се води след себе си боклук и други щети, тъй като това е дива природа, в нея няма пътища и инфраструктура, които да позволяват машини да влизат, да извозват смет и много други неща не са възможни и там. Така че за това всъщност започнахме тази кампания с две цели. От една страна да си махнем боклука и да поправим това, което сме причинили, но от друга страна да се изгради една съзнателност у хората, те да разбират как да се държат на тези места, така че всъщност това почистване и поддържане постепенно с времето да не се налага повече. Тоест хората да оставят след себе си по-малко от преди. За тези 6 години 13 000 човека се включиха в тази кампания и изнесоха 60 тона боклук от тези места. Бяха изградени 12 моста, 11 къта за отдих, 100 информационни табла се поставиха и се поправи много туристическа инфраструктура. Пейките и масичките, които в парковете виждате, се нуждаят от лакиране и поддържане почти всяка година. В това хората се включват. Ефекта, който ние наблюдаваме е, че боклука наистина по тези места, които чистим, започва да е по-малко. От една страна сме го изнесли наистина, от друга страна явно хората, които ходят, не оставят след себе си толкова много, както преди. Така че някаква промяна постепенно започва да се случва, но трябва дългосрочно да се работи. Затова се обръщаме и към децата и младите хора, които са желани гости в този ден. И тази година за тях ще има нещо специално забавно. Навсякъде колегите от природните паркове ще разкажат интересни неща за дадения парк в началото на работата. Любопитни факти, какви растения и животни се срещат. Такива неща, като ще издам едно от тях. На Витоша се срещат, живеят 4 мечки, което много от софиянците не го знаят. Такива любопитни истории могат да чуят хората. Ако дойдат на време в сборните пунктове, те са обявени на нашата интернет страница www.bvf.bg. Може да се види от колко часа, къде започва работата. Хората са добре дошли да се присъединят към